диетата, за да може да не ви отекчавам, да не ви натоварвам излишно. И ще започна с това, че много благодаря, че дойдохте и делите от времето си и сте толкова добри приятелки на Стефчето, защото ви де факт тук заради нея. Така, това е моя презентация и сега правим да видя къде ще натискам. Да не се сменя, може би. Така, не знам как да заставам. Искаш ли само да седниш, за да може? Да. Сега, направила съм тия къска. Там да се вижда. Днес ще ви разкажа моята история и се надявам тази история да ви е интересна. Тя е свързана с здравето, с надеждата и с търсенето, защото предполагам, има ли някой, който здравето тук не му е важно? Защото в различни етапи на живота на човек имаме различни приоритети. Но смятам, че така осъзнатите хора, през каквито етапи да минават от живота си, здравето винаги трябва да им бъде на първо място. Понякога работата изпреварва здравето, грижите за родителите или за децата изпреварват нашето здраве, ученето също може да изпреварва здравето, но каквото и да се случва, винаги така от време на време се сещате, че всичко ни се случва, защото сме здрави, защото сме тук. Така че за мен специално здравето е най-важно. Какво е за вас здравето? Една думичка или едно изречение. За вас какво е здравето? Ценност. Благодат. Щастие. Всичко, защото не съм здрава. Да. Стефче, с теб какво е здравето? Стефка е зад... Нова ера. Да. Има различни не методи, но аспекти на здравето. Значи имаме някои хора разбират здравето като здраве за тялото. Тоест да не те боли нищо, да си енергичен, да си, нали, всичко да правиш с лекота в ежедневието, да носиш чанти, да готвиш. Това е здравето, свързано с физическото тяло. Обаче тук имаме едно здраве и на ума, т.е. да сме в позитивните мисли, в добри взаимоотношения, да не изпитваме лоши чувства, да не се гневим, ако щете да не се гневим на работодателя, да не се гневим на родителите, които ни ядосват, на децата, на мъжа си. И вече здравето на духа, то ум и дух пак горе-долу се свързват нещата, но здрав дух, здраво тяло, казваме хората. И за мен специално пък в основата на здравето сега много хора говорят напоследък храненето. Сте забелязали нутриционисти, храната, какво ядем, как го ядем, защо ядем. Значи за мен здравето не е 100% или 90% храната. За мен здравето е тук. И смятам, че всяко едно болестно състояние, едно разболяване тръгва от главата. От мислите, от емоциите, които изпитваме, а не толкова от храната. Да, храната има влияние със сигурност. И защо ви казвам това? Сега ще ви дам няколко примера. Има изключително в момента много диагнози на деца. На 10 години, на 5 години, с диабети, да не казвам по-тежки диагнози. Според вас това дали се е получило на едно такова малко дете от храненето? Ама как да стане от храненето само? Другото, което е проблемите свързани с здравословните състояния в момента на ума. Това значи, че има така един бум на депресивни състояния, на паника, атаки. Това дали пак е свързано, защото ядеш много чипсове? Пример, или пиш Кока-Кола. Тоест, тук вече човек трябва да се замисли. И аз тук ще вмъкна, може би, само да си гледам,
тези неща, ще вмъкна и моя личен опит. Всъщност, аз бях точно такъв човек. Мога да говоря спокойно за две теми. Аз в принцип мога да всякакви теми за здравето, но две теми са ми на сърце. Едната тема е здравето на децата, тъй като аз имам две деца и ги наблюдавам, прилагам различни начини, за да подкрепя здравето и мога да говоря за детското здраве много от опита си. Другото нещо, което мога да говоря от опита си, това е психичното здраве. Тъй като на 22 години, може би, за първ път, това е далеч преди пандемията, ми се случи. За първ път се сблъсках с едно много често вече срещано състояние. Всеки втори го има това нещо, казвам съвсем открито, защото стана срещам такива хора. Естествено ще срещнете такива, които ще отрекат. Няма да ви споделят, то е много трудно да се споделя това нещо. А именно паника атаките и депресивните състояния. Така че в тези две неща съм, нали така, може би прозвучи малко егоистично, но съм човек, който може много да ви помогне, много да ви разкаже. Естествено, ако вие не сте изпадали в такова състояние, няма как да ме разберете. По-скоро, ако имате човек, който е в такова състояние, той е много добре и мога да му обясни нещата. Моят опит е с здравето на ума. На 22 години бях студентка, когато започна този процес на едни непрекъснати страхове, притеснения. Аз в принцип съм, значи хората да знаете, които са с паника атаки, някакви депресивни състояния, имайте предвид, че това са едни били чувствителни деца, емоционални деца, такива деца, които при най-малкото нещо, което им се скарат и се стряскат, притесняват, се вземат го навътре. След време чувствителните хора развиват, са по-склонни да развият и развиват паника и депресивни състояния. Децата, които са, има ли тук учителки? Има. Да, които са по-такива, как да ви кажа, дебелокожи децата, пигиоз деца, те е по-трудно и по-малко вероятно да развият някакви такива панически страхове и разстройства, отколкото чувствителни и притеснителни деца. Деца, които се притесняват, като ги изпитват, като ги дигат на дъската, като трябва да говорят нещо. Това, тези дечица трябва да се работи с тяхната чувствителност, притеснение, за да може да не ескалира това нещо, когато се случи по мен. Години на постепенно се случиха нещата при мен, години на търсене, както казах, търсене на здраве. Минах, сега ще ви кажа, през радиестезисти, манастири, църкви, четене на молитви, пръскане с води, какви методи да се сетите, само защото не исках да прибягвам към антидепресантите. В такъв случай това беше сигурното, което не исках. И лекари в София и така нататък. И всъщност така достигнах до ето тези два продукта в тази комбинация, които всъщност ми изцяло помогнаха. И от един човек, моите предишни месец, който беше толкова тежко, аз не го може да взема вкъщи. Имах едно куче, което го разхожда по единия край на улицата до другия, тя моята улица е 50 метри дълга, живее на малко куче, който от един край до другия край, пък то куче иска да бяга, обаче не е това нещо, заедно с витамин B12, изключителен помощник за хора с психически проблеми, депресии, шизофрения и по-тежки форми, витамин B12 и капките на доктор Бах. Това са трите неща. Светата троица при мен. Процесът е постепенен и за това казвам, когато говоря специално за тези състояния, който иска, имам вече две жени, смело да твърдя, които са поискали, които са тръгнали с мен и съм ги водила, защото това е един процес. Човек не се прави за 2 дена. Имайте предвид, че за това състояние на паника атаки и депресия се крие някакво друго състояние. И ако човек иска да сподели, на мен ще ми е по-лесно да му помогна, включително баховия терапевт да му направи както индивидуално. Докато човека мълчи, крие дълбоко в себе си причината за това нещо, дали детска травма, дали нещо друго, нещо, което довело до тези страхове и притеснения и несигурност. Хората в депресивни състояния са много несигурни. И забравих се минута. Продължавам нататък.
че комбинацията на тези два продукта с бактерите капи, които се вземат, значи бактерите капи се вземат през 4 месеца. Просто да рече махаме. Витамин B12 същия начин намаляваме дозировката, но боровия прашец на мука се остава в тези. После ще кажа какви други, нали, при мен, за какво друго бяха. Да, имам две жени, които казаха, това ми е проблема, искам, много е важно да кажете, че искате да заявите, било вие, било вашите близки. Но ако вие не искате, аз тук много говоря 365 дена да ви говоря за тези други, а от две са нещата, да искате да повярвате. Аз искам да търсих начин и да намерите да повярвате. Да, държайки две жени за ръце, това казвам, че е път, защото едната ми пишеше в 10-11 часа вечерта, за мен това няма проблем. Аз не го преживявам. Аз знам какво е 24/7 да не си добре, да знаеш къде се намираш. И да дадеш да спиш да почне работа, само да взема. Много хора не ходят на работа, искам да ви кажа. Втората ми жена каза, аз ще напускам. Чакай малко. Не мога. Не може да се наспи, става с някакви нездравчиви мисли, не е адекватна на работа, знаят си депресанти. Викам, дайте малко време. Започна да ги писа. Един месец видяхме, викам, ще напускаш ли работа, тя вика не. Започва процеса, но при такива хора трябва време. И трябва някой, който да ги води за ръка. Аз се нагървам с това да говоря за ръка човек, но не се нагървам с това да му давам продуктите в устата, защото може да си вземе да не и да каже, ама те ми помагат. Ама ти слушаш ли аз кой ще кажа? Ама чай сега аз който някъде да прави. Ама то пък с детства разболя, един работа станаха вкъщи и пак не ги направи. Това вече, нали? Няма как да го следя и да го видя. Така, за да не стигате до такива състояния, профилактика, 5 стъпки за здраве и споделения личен опит, който ви казах. Сега, профилактиката в България е на много ниско ниво. Профилактика първо никой не ни учи като деца, майките ни не са ни учат, в училище никой не ни говорят за профилактика, самата ни система в здравеопазването няма профилактика. Това е. Не знам дали някой лекар да говори за профилактика или да ви говори директно за лекарства и как да ви лекува, той не може да ви лекува, да променя диабета и високото кръв. Обаче ние си правим профилактика на колите, правим си профилактика на пералните, правим си профилактика на кафемашините, на който го си правим профилактика. На всичко си правим профилактика, за да не се вкапи, защото сме дали пари за него, обаче за себе си не правим профилактика. Казало това нещо, нашето здравеопазване не е насочено към профилактика, към лечение, еднаква мага пари се изръсват за апарати, да се купуват нови скенери, педжи, нанци, педжи, на нови национални за тях. Но изследвания на нови лекарства, мишки, апарати, препарати, няма профилактика, бе. Няма профилактика. Никой не. Дори като отидете при личните лекари, за да не мога да бъда сега много да ги наглобявам хората или нещо от сорта, но някой пита ли ви като отидете с някакво оплакване, той пита ли ви какво едете, спите ли, доволни ли сте от живота си, удовлетворени ли сте от това, което правите, щастливи ли сте вкъщи, имате ли проблеми с семейството, имате ли проблеми на работа, какво се случва с вас, че по-мено вие, често да кажем, развивате гнойна ангина. Месец през месец боли гърлото. Гарото е гърлената чакра, не изговаряне на проблеми, премълчаване. Ларингити, фарингити, сливици, подсъседите, всичко тук е липса на говорене. Дебелото черво, масло хората имат запах. Що? Стискат. Чакай сега. Тук се стисни малко. Прочити докато ти изпита там мини и всичко ще наред. Чай, аз съм стисни сега тук този месец малко. Дръж, стискай, тук няма где да харчиш пари, натоварен месец, аз стисни. Чева. Я стискай, бе, още 5 години остава да се преживяваш. Всичкото е стискане. Всичкото е стискане. Оттам проблеми, масово, онкология на дебелото чай. Контрол.
примерно всеки се хваща, защото ние сме такива същества, които повечето жени, че особено искаме да контролираме нещата, ситуациите около нас. Контрола трябва да се държи здраво и контрол. Дебелото черво е стискане, контрол на ситуацията. Помислете си вие какво. Значи, в основата на здравето е баланса. Хубаво ходим на работа и скараме валетени, трябва да живем ваш здравен момент, начин да отпускаме всичко. Не се ли отпуска, но стискането води до разболяване. Така, заедно ще се отпускаме и ще иде душичка на моя флаг и да са. Добре, нещо друго само нещо тук. Тече, имам да се уча за това. Петте стъпки на здравето, прости действия, храната. Сега тук аз не съм диетолог, няма да говоря за храната, обаче всеки си знае какви вредни неща яде, да ги намали. Дали ще ядеш повече солено, намали солето, ако ядеш сладко, намали сладко, ако не пиш вода, точно не пиш вода, водата ми е на втората точка, масово хората не пият вода, става гъста кръв, става тромби, запушване и няма след 24 часа. Гъстата кръв предразполага и възпалителни процеси, тя не се движи, застоява това, което трябва да се изхвърли от кръвта и лимфата не се изхвърли. Остава в организма, интоксикира се, възпалява се и става някакво заболяване. Това кръвта трябва да е като ето тази лъвичка. Толкова да се движи бързо. С водата и с храната говорим за движението, защото в крайна сметка пък накрая ние сме, една докторка беше казала, ние сме родени да го направи, ние не сме така седнали масово, но цялото седна. Движение, ама всеки ден. Не само целта неделя категория. Съня много важен е съня. Много важен. Съня, сега бях на един курс нарушение по съня, значи той може да включи също много заболяване. Некачествен сън, нощни пробуждания, трудно заспиване, късно заспиване 1-2 часа, рано ставане. Съня е много важен за психичното здраве и за, значи, когато спим, тялото да пак работи, почива активно. Видя почивка. Дори хората препоръчват и дневен сън. И почивката вече на тази почивка без деца. Дето е хванете гората и са махнете от всичко. Тази почивка. А не нали лятото с децата на съвременното хранене. Знаете, че е най-големият проблем на нашето общество. Няма да говоря. Приема на вода на 30-40 мл вода на килограм тегло. Понеже работя с един апарат на скелет, че 85% от хората не пият вода наистина. Но наистина не пият. Ако сте 60 кг, 35 слагам средно. Колко прави? 2 литра на ден. Много е просто това. Неблагоприятни състояния, дехидратация, влошено състояние на кожата. Значи много жени дават една камара пари за процедури. Там по 100 лева на месец опъване на всичко, обаче не пият вода. Дехидратация, суха кожа, влошено състояние, нали? Проблеми с бъбреците също може да имат на главоболие. Значи ако ви заболи главата, ви препоръчвам, ма не наведнъж, пийте вода. Без харче. Бързо харче, пробвайте да пиете вода. Често главоболие, защото човек не пие вода. Умора. Също трудна концентрация. Липса на движение може да предизвика болки в кръста, гърба, запет, липса на въздух, висок кръв, преддиабетно състояние. Елементарни неща. Така, липсата на сън, изключително значение, казахме, че съня, депресивни състояния, отпаднало, риск от ПТП, проблеми с концентрацията. Много хора. Липсата на почивка, без телефон, без телевизор, без деца, без съпруг. Задължително. Сега, до тук нещо много ни казах. Казах ли нещо много? Всичко го знаете. Така, качествена храна обаче няма. Нали знаете? Дори на село да е. Метъл година и аз съм село
и ми изгоря всичко. Да става 40 градуса, томата не стана стравитка. И кода да ям. Краставици изобщо не станаха, защото на тях не трябва вода, то беше много сухо, лятото беше горещо и храната на село отиде общо взето и пак минаваме на магазина. Махната доставка да ни пречи. Така. И имаме до момента, в който трябва ли да пием природни добавки. Да, трябва. На време добавя ти не е пила, ама сега ще пиете. Защото имаше храна. Имаше хляб. И погледнете сега хляба как е направен. Имаше храна, имаше хляб, имаше месени напитки. Нямаше толкова ГМО пшеница. Пшеницата е изключително геномодифицирана в момента. Тя създава и е причината на много чревни проблеми. Продукти черватка, корени, газове. Всичко от хляба. Това е ГМО. И сега трябва ли? Ами трябва. Който мисли, че не трябва, става вратата и да се спасява. Както казах, порфия, плашец, пълбука, това са моите продукти. Освен обаче за депресията, аз бях човек с хапчетата за глава от дамската чанта. Обаче мен като ме затрещи главата, има трещи яко, и тук в слепоочията ме боли. И съм като изключен телевизор. Не искам никой да ми говори, никой да не ме закача, не е адекватна, всичко, което правя, го правя трудно, ако трябва нещо да правя, децата да не ме бутат, никой да не ми говори, лягам и спя по възможно, значи такъв тип главоболие мигренозно развивах. В добрите ми дни хапчето ми помагаше, но дойде в един момент, в който хапчето прави да ми помага. Обаче, освен за депресията, тези неща ми помогнаха за главоболие. Аз не пия хапчета за глава. Моите продукти също си имат страничните ефекти и всички лекарства, които пием си имат страничните ефекти. Обикновено главата ми ме засилваше преди цикъла, преди да ми дойде, и усещах, че ми дойде. Изчезна. Също така имах и нероподобен синдром. Пролетта и есента. Събуждам се, то също не може да се събудя, защото като му завърти през нощта и аз там главата ми на едната страна, като че обърна на другата и се едно, че съм в някой словалка на космонавтите и ми се въртеше. И аз хубаво една съвършна другата и си затекат пред барана. Ма той, че някой трябва да заведе да ми заведе детето на училище или нещо да стане в туалет, е абсурд. Излизане на страна, това е нощно чукаче до мехидраната и заспивам. И то до мехидраната преспивам и ти цял ден си дроб сама. Нямам линия да стане вече. Дори 2 пъти в годината да ми причинява дискомфорт, ми го причиняваш. Не може да станеш, ако не съм такова на работа, не може да станеш, можеш на работа, ако можеш ако дай се кожа пътуваш някъде и можеш уредена, платена почивка, нощувки. Не знаеш тогава кой ще се отда. Всичко отива по дяволите, защото ти може да станеш. Така, сега, защо пък аджаба това да кажем, въпросите, които се задават, са много често от хората, защо пък точно това да пием, да не пия нещо друго, да кажем в аптеката. Тъй като в Борговия прашец това са китайски продукти. Само, че не са произведени в някакъв гараж в Китай, това са продукти, които са за тях стои правителството на Китай. Китайците, това са продуктите за профилактика по време на пандемията и коронавируса. Министърът на здравеопазването им застава и им казва, китайското правителство ви препоръчва това за профилактика по време на коронавируса пандемия. Ако искате. Тук няма насилствени неща. Качество, резултати. Имаме много клипчета, който се интересува, ходили са 3-4-5-6 пъти, вече не знам, наши представители, доктора от София ходят в Китай. Производственият процес с едни като костюми скафандри, само на рючите им се виждат. Всичко е механизирано, роботизирано. Мисля, че на минута произвеждат 100 такива неща. Руския пазар, Русия, Индонезия, България е 5-та държава, която постига тези продукти. Всъщност в Европа никъде ги няма.
Това, което ми направи впечатление, всъщност и хората какво правят. Те само спират и пускат бутона на машината и наблюдават, нали, те са наблюдатели на производителите. Когато отворите опаковката, вие сте първите ръце, които бутват боровия прашец и бамбук. Какво го отличава от продуктите? Ще кажа само едно изречение, че е единствения продукт с 268 микроелементи. Значи тук има абсолютно всички витамини, които са дефицит на тялото, абсолютно всички минерали, които са дефицит на тялото, абсолютно всички ензими, коензими, аминокиселини, всичко, което ни трябва да има тук. И цяло е природно. И това, което е важно, и запомнете, че няма само витамин B12. Що? Що няма витамин B12? Защото трябва да пише отделно. Защото B12 е в месото. Също ли обичам мес? Ако някой каже, че в дораслите има витамин B12, не се подлъгвайте. В нищо растително, както това е боров прашец, няма B12. B12 е само в месото. Изцяло природен продукт, клетъчна храна, адаптоген. Значи това не е имуностимулатор. Някои хора ми питат, ма ти как пише 4 години, имунната система е цитокинова буря, ако сте чували да на нещо ще стане. Значи това е адаптоген. Той отива там, където имаме дефицити. Като ви запълни веднъж тези дефицити обаче, нашия живот си продължава от такъв, ние не сме застраховани от стресови ситуации. При всеки един стрес става някакъв дефицит на тялото. И всъщност това е храна, която ви купуват и ви дава това, което ви трябва. Затова аз го пия. Не стига, че с времето подобренията се увеличават. Ами аз имам едно стабилно ниво на здраве. Така нареченото оптимално здраве, което е всъщност то може да върви надолу естествено заради храната и стреса, но човек държи на ниво, което може само да го надгражда, ако е постоянен. Това вече зависи от вашето вътрешно усещане, вашата вяра в нещата, вашето отношение към живота. Много са индивидуални неща. Но аз съм приела, че това е нещо, което на мен ми помага и си го продължавам. Стабилизира кръвната захар, кръвното налягане, намалява риска от инфарктни случаи. Значи тези неща може да и депресивните състояния 1000%. Така, храната говорихме, че я няма, водата я няма, защото ни я пиме, обаче двете ни помагат. Водата чисти нашето тяло, знаете, пием вода, изхвърляме всичко с бъбреците, обаче това достатъчно не е само да пием вода. Ежедневното приемане на токсини, микроби, бактерии, вируси, през носа, през устата, отделно токсините в храната, козметиката, между другото научите едно нещо, не си пръскайте парфюма на кожата. Не тук на врата. Камо ли пък на щитовидната жлеза, тук парфюм не. Защо? Защото парфюмите имат своите, как да кажа, вредни вещества и кожата поема всичко. Например, аз имам дефицит на B12, тъй като генетично не мога да го, колкото месо да изям, не мога да го обработя. И лепенките витамин B12 си ги на кожата, просто приема всичко. Затова парфюмчето, както тя сега се спусната коса, е тук на върха на косичката. Пръскаш ти върха на косата. Цък-цък. Не по кожата. Също може и по дрехите, но зависи, нали, ако е лято, да кажем, ви сте някаква по-прозрачна дреха, да ни остане някакво петно на дрехата. Това цък на върха на косата. Тук не е в корен, защото предполага, че може да омазни, да може и първо да ви стане, ако много близко са пръсните. Е така. Това е за парфюмите. Лекарствата, които пием, също имат своите токсини, които трябва да изчистим. И токсините са по-лесно. Достатъчно количество вода, бамбук и движение на лимфата. Вечерта са приберете от работа на страната, дигате краката 15 минути, за да може лимфната система да има, нали, който и разширение вени, също съм казала и краката малко. Трябва малко обратно, защото ни седне надолу. Обратно по същия начин, който може, аз не мога, ходя на йога, но преди не може, беше ма страх. Може да си на земята на едно килимче, просто си обърнете главата, тук
на темето, без да се надигате, без да правите стойка на глава, ако ви страх, просто да се промени кръвообращението на главата. Стойка на глава, имам една жена от йогата, която е на 70 и няколко години, стои на стойка на глава без стена. Изключителна превенция, това го знам от йогата, за всякакви мозъчни заболявания. Алцхаймер, деменции, дегенеративни проблеми на мозъка, просто обръщаш главата, които са обърни кръвопотока малко. Дори да не го правите изцяло, просто може да си връщате главата, дигайте краката, движение да има на лимфата. Втория продукт памука, както казах в едно видео, аз няма да ви продам памук, ако преди това не съм научила да пиете вода. Защото хора, които пият, да, обаче. Значи, вижте, той няма да си промени навика, ще даде пари, че не са проблем, и съм го разбрала. Ще даде пари, обаче няма да се промени навика и след една седмица ще бъдеш казвам, той ми помага, даже му заболя стомаха. Ти пиш го тази ден, няма ти помогна. Това аз вам казвам. Продукти на хора, които не искат малко от малко да се променят, не продавам. Същото ще го кажа и на Стефчето, и на всички. Значи, когато човек мъничко сега водичка да се научиш да пиеш. Ама постепенно, не ако си пил едно такова шишенце, на другия ден да накарам да изпиш 3 литра, не. Изпи едно шишенце, на другия ден изпи едно шишенце и половина, на втория ден изпи 2 шишенца, третия ден изпи 2 шишенца и половина, 3 шишета, 4 шишета, 2 литра. Не, най-малкото. Лятото повече. Защото после ми казва, този бамбук не работи. Там не е човек, не пи вода. И върви сега разправя на магазинерката на майка. Да, успорите, добро. А сега върви да разправя на хората, че проблема не е продукта, проблема е, че не се споменят навика. Тук прочетохте болки, ставите. Между другото, прашец имам 2 жени с болки в краката и 2 ти ги поправих. Само с прашец? Да. Без болки. Едната работи в Аркуса, го знаеш, влязохме за въйния завод. Работи в Аркуса, само с прашец, тя не вземала. И то някакви минимални дози. Така краката не му болят. Още една наскоро да каза каква партия бях дала. Аз свърших. Здраве не е всичко, но без здраве всичко е нищо. Артур Шопенхауер. Сега въпроси. Идеално.